момент. Къде? Искам червила. Какво? Червила! О, добре. Ви. Какво точно? Кажете ми. Хайде, музика. Кажете, о, не! Чао, довиждане! Довиждане. Чакай си парите! Парите. Парите. Довиждане. Довиждане. Здравейте! Те са червил за хулиганки да е жълто. О, и червил, не червил, а варза на поканил си. Те, 5 лева. Заповядайте. О, чакай! Давай. Ето милички. О, Здрасти! знам шегла. Да. О, как не знаеш стила! О, хайде. Айде, не се прави. Готово. Това беше Най-якото чеквисване.